Извънредните новини на телевизия ЕТВ. ГЕРБ е победителят от предсрочния вод за Народно събрание. С голяма разлика зад партията на Борисов остава БСП Лява България, сочат прогнозните данни на агенциите Alpha Research и Gallup. Според тях в парламента влизат 7 или 8 партии. ГЕРБ получават подкрепата на 33,2% от гласувалите, БСП 16,5%, ДПС 14,1%. Реформаторския блок е спечелил доверието на 8,7% от упражнилите правото си на глас. България без цензура взема 6,3% от гласовете, Патриотичен фронт 6%, Атака 3,8%, АБВ 4,1%. На тези избори са гласували около 39% от имащи право на глас българи. Това ги приближава до активността от евроизборите през май. Според данните на агенция Gallup, ГЕРБ печели 34,2%, БСП 16,9%, ДПС 14%. За реформаторския блок са гласували 8,6%, а за Патриотичен фронт 6,3%. България без цензура е спечелила 5,6% доверие, Атака 4,9% и АБВ 4,4% от гласувалите. А сега към щаба на победителите от тези предсрочни избори. Каква бе първата реакция след оповестените резултати на социологическите агенции? Вижте следващото видео. В щаба на победителите от ГЕРБ настроението не е приповдигнато, а всички следят с интерес по телевизията новините от столицата. Въпреки резултатът на социологическите агенции, които определят ГЕРБ отново като водеща политическа сила и то с голяма преднина пред останалите, герберите в Хасково не смеят да се радват и чакат резултатите от секциите в областта. Господин Добрев, доволни ли сте от този резултат, който постигнахте, поне според прогнозните резултати до момента? За сега сме видяли резултата в национален мащаб на екзит половете. Все още нямаме крайен резултат, нямаме и резултат за Хасковска област. Аз искам да благодаря преди всичко на всички избиратели от Хасковска област, които отново ни подкрепиха. От първите протоколи, които видях, ГЕРБ ще бъде първа политическа сила в Хасковска област. Окончателните резултати ще ги имаме утре. Какво ще се случи с 7 или 8 партиен парламент, ми е трудно да прогнозирам, защото ситуацията ще бъде изключително трудна за сформиране на правителство. Очаквахте ли по-висок резултат? Или очакванията ви се препокриват с тези резултати? По-скоро бях изненадан от това, че множество малки партии преминаха бариерата от 4%. Аз не видях нищо в техните платформи, в техните предизборни кампании, които да убедят когото и да било да ги подкрепи. Това е изненадата за мен. Патриотичен фронт, НФСВ, ВМРО успяха да преминат чертата от 4% и да влязат в парламента. Въпреки добрите резултати, обаче водачът на листата в Хасково е недоволен от постиженията. Какво каза пред ЕТВ по телефона Слави Бинев? Чуйте. Наистина съм много разочарован от нашия резултат. Очаквах много повече и няма да гласувам. Така коментира резултата от 6,7% според първоначалните проучвания водачът на листата на Патриотичния фронт НФСБ ВМРО Слави Бинев. Ами ние се надяхме на резултат, който да бъде поне колкото антиконституционна за партия ДПС, но за жалост явно успя да се размие вода, тъй като имаше хора, които повече държаха на личен си чар, отколкото на това патриотите да бъдат обединени. Слави Бинев е потеглил към столицата веднага след края на вота в Хасково. Той все още няма прогноза дали ще бъде депутат, избран от Хасковски регион. Аз специално се въздържам в момента въобще да смятам, защото нямам никакъв шанс да просто да направя алгоритъма. Сега към новините от районната избирателна комисия. Там е нашият репортер Христина Котоаска, която ще ни даде последна информация от случващото се в изборната нощ. Христина, здравей! Започнаха ли да пристигат първите чували с изборни бюлетини? Добър вечер! Районната избирателна комисия обяви официално края на изборния ден.
окончателната избирателна активност в Хасковска област е 50,83%. Как е разпределена по общини? Хасково 51%, Димитровград 48,71%, Минерални бани с най-висока активност 64,13%, Любимец 61,86%, Симеоновград 55%, Тополовград 54%, Харманли 50%, Стамболово с най-ниска 35,89%. В изборния ден районната избирателна комисия е разгледала 18 жалби. Само две от тях са препратени към прокуратурата. Сигналът за агитация на кмета на Хасково Георги Иванов и жалбата на гласоподаватели от Димитровград и Симеоновград, които са заличени от списъците по настоящ адрес и са вписани в други списъци. Чували с изборни бюлетини вече пристигат в районната избирателна комисия. Сред първите бе изборна секция номер 81 в Хасково, където ГЕРБ печели, и 16 подвижна в Минерални бани, където води ДПС. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Христина Котварска, на живо от районната избирателна комисия в Хасково. В 19 часа трите изборни секции в Хасковското училище Васил Левски затвориха врати за гласоподаватели. Пред секцията нямаше чакащи. Справка на ЕТВ показа, че в секция номер 11 изразилите правото си на вот бяха над 50% от записаните в списъците. ...720 бяха по списък избирателите в 11-та секция в областният град, разположена в средно общо образователно училище Васил Левски. До 19 часа, когато бе края на изборния ден, в урната там бяха пуснати 395 бюлетини, което прави над 50% от записаните в списъка. 9, 9, 9, 9, 9, 9, 13... 27 бяха недействителните бюлетини в секция 11 и 368 действителните. Отправено попълнените най-много бяха за ГЕРБ 145. Как премина изборният ден във вашата секция? Нормално и спокойно. Направим впечатление, че активността беше доста голяма. Друго, което ми направи сега при отварянето на кутиите, е големият брой недействителни бюлетини, които за първа година, аз от много години съм председател на секция, за първи път толкова много недействителни бюлетини. Какво го давате това? Предполагаме, че е някакъв наказателен вот от страна на гласоподавателите. Ниската избирателна активност се дължи на високия брой хора с двойно гражданство, които са добавени в списъците чрез молби декларации, смята председателят на единствената секционна избирателна комисия в село Стамболово. Справка от регионалната избирателна комисия показва, че към 17 часа най-малко хора са гласували в община Стамболово. В секция 1 в сградата на училището в село Стамболово право на глас имат 753 души. До около 16.30 часа днес само 270 от тях бяха упражнили правото си на вот. Според председателя на секционната комисия Диляна Марашева, промяна в активността в сравнение с предишни избори няма. В списъците обаче има попълнени около 150 души с двойно гражданство, които са подали молби декларации да гласуват в Стамболово. Избирателната активност е една и съща. Всички от Стамболово са активизирани и гласуват. Според нас се дължи на по-големия списък с избирателите, тъй като има включени жители на общината, които са с двойно гражданство. Докато екипа на ЕТВ бе в изборната секция, още около 10 човека упражниха своя вот. Важно е за да гласуваме. Ако искаме да живеем в България и да се оправи България, трябва да гласуваме. За по-доброто на България, за бъдещето на младите хора. На площада в селото също по-голяма част от хората бяха гласували на изборите днес. Имаше и такива обаче, които вече са се уморили да избират. Вие гласувахте ли днес? Днеска съм гласувала, да. Защо е важно да се гласува? Честно да ви кажа, отчаяна съм, обаче отида пак да гласувам. Гласувахме, разбира се, как може да гласуваме. Вие гласувахте ли днес? Не. Не съм гласувала. Защо? Защото не искам да гласувам. Отчаяна съм вече от всичко. Не искам. Не искам да гласувам. Все още не е ясно колко от 753-мата избиратели, посочени в списъците, са такива с двойно гражданство. Няма информация колко от тях са упражнили вота си в секцията в селото. От комисията в Стамболово нямаха информация хора от Симеоновград да са вписани в техните списъци. За какво гласуваха хората и съдбоносни ли са според тях днешните избори? Това попитахме хасковли веднага след като бяха упражнили правото си на глас. Какво отговориха гласоподавателите, вижте в следващата анкета.
За какво гласувахте днес? Гласувахте, но нещо се оправи най-после в България. За по-хубав живот, спокоен най-вече. Ами за по-добър живот, за бъдещето на младите хора. На първо място промяна в образованието и след това вече в икономическите въпроси, които са също много сериозни. Гласувахме за правдата най-после да възтържествува. Стига лъжи, измами и тем подобно. Съдбоносни ли са тези избори според вас? Ами да, много е важно. И дано всички гласуват. Толкова пъти сме се надявали да ни променят съдбата, не мисля, че тези ще променят чак толкова рязко, така че да го усетим наистина, да кажем, ето това беше наистина голяма промяна. България се нуждае от стабилно правителство, от усвояване на европейските фондове и да може най-после да тръгнем малко нагоре от дъното, което до сега сме оставали. Съдбоносни са, зависи от народа, кой за кого е гласувал. Какво очаквате от бъдещи депутати? От бъдещи депутати очакваме малко повече голямо внимание да обърнат на народа. Това, което очакват всички българи, да спрат да мислят за своето обкръжение, да почнат да мислят за нас. Най-после се влезят в ролята на депутати. И също така, не да бъдат... аз да кажа нещо, сигурни. Такава малка България, толкова малко население имаме и 240 депутата, това е страшно много. Още от рано сутринта жителите на квартал Република се тълпяха пред секциите в училище Георги Сава Раковски. Около 15 часа секциите от 60-та до 64-та, в тях бяха гласували повече от половината гласоподаватели. След пика от желаещи да гласуват около обяд, след обедните часове и тук ситуацията бе спокойна. Липсваше дори обичайната суматоха от хора в двора на училището, може би защото униформени служители следяха за нарушени спазването на реда. И този път ромите бяха активни с гласуването, въпреки че, както обикновено, не знаеха защо и за какво пускат бюлетини. Кое искате да се подобри в държавата? Хубава неща. Да се правят пътищата там, каналите, маналите, това е. А какво избираме днеска, знаете ли? А, не знам душа. Депутати? Не знам нищо. На български не разбирам много. Знаеш ли какво правят депутати? Не. Гласуваме да не сме без работа, да не сме гладни, живота да се оправи, не един да се нахрани, всичките да се нахранят и това е. А за какво гласуваме днес? Знаете ли какво избираме? Депутат. Депутат, да се нахранят. А за какво гласуваме? За какво? За... Да е всичко хубаво за това. Какви избори са сега, знаете ли? Нищо не знам. Какво избираме? Кметски май. Избираме депутат. Да. А депутатите какво правят, знаете ли? Не знам. Защо дойдохте да гласувате днес? Днеска гласуваме всичко да става вече хубаво, на път да правят вече, всичко да правят вече. Кой може да го направи всичкото това хубаво? Познаваш ли хората, за които гласува? Познаваш ли кандидатите, които са вътре? Там Пазлик ме макака. Куда познава? 80 годишна съм, Пазлик там. Където искам, там хвърля. До 15 часа в 60-та секция от 801 гласоподаватели правото си на вод бяха упражнили 461. Подобни бяха резултатите и в останалите секции на Георги Сава Раковски. В изборния ден някои хасковли решиха вместо да дадат своя вод да използват свободния си ден за любимото хоби. Защо риболова днес е на преден план за Иван Палунов, пред това да гласува за бъдещите управници, вижте в следващото видео. Иван Пълнов работи като дистрибутор на хранителни продукти. До този момент 27-годишният хасковлия споделя, че не е пропускал да гласува откакто има това право. Този път обаче вярата му към управниците е почти изпарена, което днес го е накарало да не отиде до избирателните секции. Намираме те тук на язовира. Кажи ми защо реши днес да дойдеш на риба, а не да гласуваш? Ами защото според мен няма за кой да гласувам. Няма никой с реална мисъл какво мисли да прави с България. Иван сподели какво трябва да се промени, за да реши да гласува отново. Крайно време е да се сменят вече политиците и всеки знае, че на политиците и децата им и всички други братовчеди и семейни
приятели и така нататък са наредени, като са махнат, те идват други на тяхно място. Мнението на Хасковлията е, че все по-малко хора вече гласуват по съвест. Според Иван, с действията си политиците показват, че често имат гласоподавателите именно за риби. Именно за това и все по-малко млади хора дават своя вод. Иван Пълнов коментира и какво му дава риболова в този ден. Дойдахме тук за развлечение, както знаят всички рибари. Са ходи на риба за удоволствие и малко да спочиниш от ежедневието и така нататък. И е голяма тръпка общо взето. Който е рибар човек, знае за какво става въпрос. За следващите избори Иван си пожела ситуацията в държавата да е такава, която да промени настоящото му мнение за изборите. Първи официални резултати от днешните избори очаквайте в емисията ни в 23 часа. Приятна вечер!